Той събира човешки истории на екрана и в мрежата. Дебютният му филм номер едно печели награда Златната роза за най-добър игрален филм. С документалния истории като на кино достига и там, където големият екран отсъства. Най-новото предизвикателство пред режисьора е Историум, първият дигитален антропологичен архив. Духът на времето търсят и запечатват със съмишленици, с истории от България и не само. Атанас Христосков, мисия вдъхновител. Коя история те запали за киното? Спомниш ли си първите герои, сюжети, които те запалиха така да погледнеш към големия екран? Да. Спомням си прекрасно и всъщност аз не се запалих от киното, за киното от самото кино. Запалих се от една личност и е прекрасно, че виждам плакат на филм на този човек. Става въпрос за Фелини. Бях на 20 години, когато прочетох неговата автобиография «Аз Фелини». И прочитайки, докосвайки се до светоусещането на този човек, неговата човеколюбивост, аз си казах, адски много искам да приличам на този човек. И за мен киното всъщност беше инструмент да се докосна до тази хуманност. И до този момент не възприемам себе си като кинорежисьор или добър кинорежисьор. Аз съм човек, който иска да разказва истории и иска да прилича на Фелини в тази човеколюбивост. Сега преминаваш на друг етап, събираш истории, но в един уникален антропологичен архив. Това как стигнах до Историум е много интересно като път. Стана така, че преди 3-4 години направихме един документален филм, който се казваше «Истории като на кино». Като всеки документален филм, обикновено те имат така един кратък живот, където той може да мине, може би, по телевизия, по някакви фестивали. Но аз си казах, искам този филм да достигне до възможно най-много хора. И си купих тогава сам киноекран, тонколони и проектор. Показахме филма в, може би, 60-70 места. И то на места, където не е имало кино от 20-30 години. Това са селца, малки градове, дори малко по-големи градове, където в момента няма кино. Но при цялото това пътуване, което направихме, аз бях абсолютно сам, подреждайки тази техника, и с мен беше малкия ми син, 7-8 годишен, и той знаеше филма наизуст. Стана така, че срещнахме много хора, които казаха, ей, ти хубави истории разказваш тук, ама ти да знаеш аз каква история имам. Смени ли кадъра ти? И тогава си дадох сметка, че имаме, нали, аз винаги давам този пример, имаме Google, който минава с едни коли и снима хиляди и милиони улици по света, но всъщност по всяка уличка има много вратички, зад всяка вратичка има човешки същества и души. И всъщност онова, което си заслужава да запечатаме и запомним, са не самите улици, а тази духовна памет, която е за тях. В интернет ежедневно се качват милиони истории, които имат много кратък живот. Когато Наско ми разказа идеята си, аз бях запленен от това, че Историум може да се превърне в памет на човечеството. Лично за мен най-голямата сила на киното и фотографията е в това, че всъщност печелят битката с времето. И смятам, че Историум прави това по най-добрия начин. Тези истории могат не просто да изчезнат, а могат никога да не бъдат разказани, ако някой не ги потърси. Всеки заслужава неговата история да бъде разказана. И вярвам, че няма повече или по-малко интересна такава. Щастлив съм, че съм част от екипа на Историум. И ще можем да разкажем тези истории заедно с вас. Историум иска да запази не само историите на хората, които са живи в момента, но и на тези, които вече ги няма сред нас. Тоест, момента, в който сайта и платформата бъде отворена, това ще бъде края на месец май, всеки, който има запазени истории на свои предци, дали под формата на писмени документи, на аудиозаписи, на видеозаписи, ще може да ги предостави за този архив. Така, че след примерно, без значение дали още тази година или след 10, 20, 30 години, нашите деца и внуци
изписвайки името на този човек, рождена дата или място, на което е роден, ще излиза информацията за този човек и ще бъде запазена неговата история. Пуста, младост, майко, пуста, младост. Пуста, младост, мила, майко, не си трая. Много ми хареса една твоя мисъл, когато огънят от вчера и мъдростта на днес се срещат и се харесат взаимно. Какво се случва тогава? Ами тогава се случва историум, да. Да, точно това е историум. Защото всъщност ние днеска, ако искаме да имаме действително хиляди милиони истории, ние ще имаме историите на мъдрите хора, на хората, които вече са на 80-90, които имат едни знания и умения, които изчезват. Значи това е поколението преди Фейсбук, преди интернет. И ако ние не запишем техните истории в този момент, тях няма да ги имат. Като си направя сметката, Аллах, гледай каква антена ми е дал, бе. Да, навъртена, да придаде на мозъка, да придаде на живота ти, какво да правиш, че нещо ще паднеш, нещо ще стане с тебе. Е как ми даде тия фарове, да гледат до край света, 90 години да ги гледаш с тези, да се не износят. Същевременно историум има мисията и желанието да разкаже и тези истории на хората, които в момента са на 20, на 15 години. Това също е една уникална енергия, която си заслужава да бъде съхранена и да... Защото тия хора след 30-40 години ще бъдат на 60-70. И техните ценности, мисли, нещата, които ги правят щастливи и им дават смисъл в този момент, ще бъде съхранено за техните деца и внуци. Ти каза мисия. Възприемате ли с екипа съмишленици, с който правите историум, това като мисия, която ще продължи наистина в следващи времена? Ами така е и много често си мисля това нещо напоследък, че историум е нещо по-голямо от мен. Аз си давам сметка, че не искам да... Както аз, така и хората, с които работя, не искаме да го затиснем и да го ограничим до това, което сме самите ние като личности и като собствени лични ограничения. И в този смисъл сме отворени и все повече хора се качват на нашия кораб. Вече може би има 30 или 40 човека, които изявиха желание да станат част от този екип, като... Това са хора документалисти, т.е. хора, които създават като нас киноистории. Има антрополози, има хора, които са етнографи, хора, които са записвали истории, даже във времето искат да ги споделят с нас. Много съмишленици. Дори така, както ми описваш целият този архив, този проект, вие надскачате учебната програма, т.е. много повече от един учебник може да се научи от този архив. Ами този архив, той има едната от целите му е включително да стане учебно помагало. Тоест, вярваме, че когато без значение дали е дете, ученик или студент, иска да достигне до някаква конкретна информация, може да го направи чрез нашия архив. И това е всъщност едно от уникалните предимства на историум, че всъщност ще може да се търси всякаква информация, много конкретна. Може да търсим по години, в които е разказана историята, по място, по тема, ако ни интересува Баба Марта, Гергьов ден или Велик ден или деня, в който съм роден включително. Намесвате Свами Тиртха, не знам дали правилно го произнасям. Всъщност той е унгарец по произход, но е в традицията на бахти йога, така че... Това е един изключително магичен човек. Това е история, която получихме от наш колега унгарец. И това е една от историите, които вече имаме извън България. Ще се снемете ли истории по разкази на хора, които ви пишат и се обаждат? Ще направите ли видеоматериали специално?
Това се случва вече. Значи ние получаваме вече в нашата поща предложения за истории, които да създадем. И ето сега, примерно, преди няколко дена отидоха така млади хора, които се искат просто доброволно да създават истории за историю. И има много интересна история, свързана с това ходене. Просто един човек ни написа на пощата, предлагаме ви баба Митра в село Добрилаки да я снимате, защото тя може да ви покаже и разкаже уникални неща. Това е жена над 90 години, побързайте. И аз им казах, ето, използвайте тази възможност. Те отидоха, направиха материал. Два дена след това ми звънна човек от районното в Сандански. Човека каза, вижте, обади ми се кмета на селото и каза, че тая жена сте я накарали да подпишем някакви документи. И аз казвам, да, всеки човек, който снимаме, просто трябва да подпише това, че е съгласен образа му да бъде свободно достъпен. И той каза, ето тук, вика, човека от РПЛ-то ми каза, идва най-интересният момент. Онзи, който ви писа за тази история, това съм самия аз. Така че, вика, аз по този начин разбрах, че вие сте направили историята, която ви изпратих. А някои от тези истории, които сега събирате, дадоха ли ти вече мисъл за нов филм? Разделям двете неща. Първото, което е, не съм сигурен дали като цяло искам да продължа да се занимавам с кино. Има киноистория, която искам да заснема, и тя е точно по сценария на Свами Тирта. Извинявам се, по негова книга, и върху нея е написан прекрасен сценарий от трима български сценаристи. И е възможно това да е моето сбогуване или поне довиждане с киното. Не мога да кажа какво ще е след 5 или след 10 години. Но в момента Есториум сякаш изпълва всичко това, което ми е давало киното по-рано. И разказвайки, може би, тази история, няма да имам нужда да се върна към него. Мисията на живота ми е Есториум. Това е, което си давам сметка. Това е нещото, което, ако съм на 70 или 80 години и някой ме пита какво си направил, ако каже Есториум, мисля, че ще е достатъчно. А сега, ако влезеш в диалог с 6 годишния Наско, който още не знае, че ще се занимава с кино, че ще събира истории, какво ще му напишеш? Че детето е живо. Това е истината. Като дете, като ни питаха какво искаме да станем, и всъщност всички други деца отговаряха космонавт. Аз исках нещо простичко. Исках да стана шофьор на автобус 94. И много ме притесняваше, че има един ляв завой, който е покрай хотел Хемус, и аз не знае как светва светофара, така че да го мина. И сега вече знам и мога с чисто сърце да стана и шофьор на автобус. И космонавт мога да бъда и всичко, да. Но детето е живо. Живо е детското любопитство в мен. И то ще бъде винаги така. Старо здибни, майко, старо здибни, мила майко, като сенка.